Здравейте, прекрасни дами! Здравейте всички вие, които искате да направите качествена промяна в вашия живот и се намирате в една деликатна, често трудна ситуация, когато не усещате себе си както преди и изпитвате голям дискомфорт, но не смеете да споделите всички тези малки промени, които настъпват с вашето тяло, с вашия ум и се усещате изолирана, самотна, страдаща и несподелена. Аз съм Пепи Енчева, майстор-практик ТЕС и пренареждане на матрицата към Бареб и специализирам женско хормонално здраве по метода на доктор Минди Пелц. Имам споделения от жени точно за такава изолираност, чувство за неразбраност, самота и за това реших специално за тези дами да направя тест практика с заглавието "Не си сама". Много жени по света, милиони, преминават през прехода между 40 и 55 години. Това е трансформация не само на хормонално ниво, но ендокринната система, нервната система, метаболизмът, всички те преминават през тази трансформация и се пренастройват за периода, когато жената вече не е в детородна възраст и яйчниците са с затихваща функция. Много често в този преходен период жените усещат голям дискомфорт, някои съвсем нищо не усещат и си казват: това си е съвсем нормално, супер съм, нямам никакви проблеми. Но вие, които гледате сега това видео, си казвате: да, не мога да спя, изпотявам се, нервна съм, агресивна, не мога да понасям никой, не се усещам в кожата си както преди, не съм се наспала, тежко ми е и така нататък. И си казвате: какви късметлийки са другите, само аз ли съм така? Не сте само вие така. Естествено, има толкова много жени, които изпитват различни дискомфорти и се опитват по някакъв начин да се справят, но често не споделят, пазят го в тайна, срамуват се. И аз мога напълно да ги разбера, защото понякога от най-близките хора ние не получаваме разбиране, не получаваме подкрепа, даже ни се тросват: ама какво ти става напоследък? Ти не беше такава, не те знам такава, какво ти има сега, какво не ти е наред? И жените започват да си мислят, че те наистина нещо са мръднали, не са наред и вината е изцяло тяхна. Не, няма тук виновен, има просто нормален биологичен преход, който изисква време и може да продължи между 7 и 10 години. Така че, мили дами, не сте сами. Аз като сертифициран практик в техники от енергийната психология искам да ви предложа една кратка практика и визуализация, с която да ви подкрепя и да имате вече усещането и сигурността, че не сте сами, да получите моята подкрепа и чрез практиката да самото тяло първо да се освободи от негативните усещания и цялото това напрежение и стрес, в
което се намира. И второ, да се усетите свързани, да се усетите подкрепени, да се усетите обичани и приемани. И така, дори и да не знаете за техниките за емоционална свобода, потупвайте заедно с мен, работим с тупкане по точки на меридианите, с която ръка искате, лява или дясна. Просто ме следвайте в точките на потупване и също така повтаряйте след мен на ум или на глас. Настанете се удобно. Може в началото да съвсем субективно да определите от 0 до 10 колко голям е този проблем за вас, колко самотна, неразбрана, изолирана се чувствате в момента, като 0 е неутрално, а 10 е това е най-големият ми проблем. И просто го отбележете, за да разберем какъв е напредъка след тази кратка практика. И така започваме с потупване на карате точката. И моля, повтаряйте след мен. Въпреки че напоследък се чувствам толкова странно, самотна, изтерзана, изолирана, с доста неприятни усещания в тялото и не мога на никой да споделя, аз напълно и безрезервно приемам себе си. И тъй като е кратка практиката, веднага преминаваме през следващите точки. Толкова самотна и изолирана се чувствам сега в този труден момент. Извън кожата си съм и е много странно усещането. Не се чувствам както преди и доста страдам от безсъние, главоболие. Тук можете да изредите всичко, от което страдате в момента като дискомфорт. Може да са горещи вълни. Продължаваме да потупваме по точките. И ме е срам понякога да си призная, че се усещам толкова странно в тялото. Не мога да споделя на най-ближните, защото те няма да ме разберат. А и не съм свикнала да се оплаквам. Аз съм мъжко момиче и се справям с всичко без проблеми. Продължаваме тук на ключиците. Да, обаче сега ми е много трудно. Идва ми до гуша от всичко това, което ми се струпва на главата. Под мишницата всички тези неприятни усещания в тялото ме подлудяват. Дори и да споделя с приятелка, тя пък няма такива неприятни усещания. Съвсем неразбрана се чувствам. Все едно само аз на света страдам от някакви неприятни усещания, от топли вълни или пък от изпотяване, от безсъние, от тревожност, депресия, раздразнителност. Да, понякога наистина и аз не мога да се позная. Но и не искам да притеснявам другите с моите дребни проблеми. Да, но те не минават просто е така. И всеки ден е различно. Ту съм по-добре, ту съм по-зле. Писна ми вече. Така, ето до тук направихме тази чистка на негативните усещания в тялото. Съвсем по различен начин вече се усещате, не толкова изтормозени. Има една лекота. Вземете дълбоко въздух, издишайте,
Пинете малко вода, ако имате нужда. Мозъкът има нужда от хидратация, особено когато правим тази ментална пренастройка. И нека сега, тупкайки ето тук на карате точката или ако ви е удобно, може и тук на ключиците. Даже може да се отпуснете и да затворите очи. Аз ще ви водя и да си представите как до вас застават жените от вашето семейство. Милата ви майка, обичната ви баба, прабаба и всички жени от рода, даже от рода на майка ви, от рода на баща ви. И си представете как всички баби и прабаби от града даже се нареждат за тях. И зад вас има една тълпа от жени, мили и подкрепещи. И поемете дълбоко въздух, издишайте, усетете тази силна женска енергия. Усетете как се затопля гърба ви, как се усещате по-сигурни и една топлина ви обгръща цялото тяло. Просто се облегнете и почувствайте тази силна женска енергия. Тя е толкова подкрепяща. Всички тези жени са минали през този съвсем естествен биологичен преход. Преживели са го, справили са се и повечето от тях са доживели до преклонна възраст. Така че те знаят вие какво усещате и през какво преминавате. Доверете им се и им благодарете за подкрепата, защото те са специално дошли за вас. И чуйте техният глас, който казва: ти не си сама. Ти не си сама. Усетете тази подкрепа, тази обич, това разбиране. Толкова силно е, толкова затрогващо. И си кажете: аз съм подкрепена, разбирана, приемана и обичана. Благодаря. И останете още малко с тази прекрасна енергия, с силата на женската енергия, мъдростта, опита и разбирането. Ако имате нужда, направете още няколко пъти тази практика. Ако имате нужда от повече подкрепа в прехода към менопауза, свържете се с мен, ще поработим, ще видим какво още може да се направи, не само с техниките за емоционална свобода, но и да кажем с натурални масла. Препоръчвам лавандула, препоръчвам тамян и ветивер, за да се усетите подкрепена, свързана с женската енергия, за да усетите и силната подкрепа на природата. Защото природата е необичаен, неизчерпаен източник на енергия, особено за жената. Вие бяхте с Пепи Енчева. Благодаря, че потъпвахме заедно.